Снимаш? Снимам. Какво са? Бучваш и бегам. И нищо не става. Значи това в YouTube втора материя, нищо не се случва. Човек, колко батерии пробихме, за да... Какво искаш да кажеш, не съм ме пробил ли? Пробия и то яко. Ами да. Ако искаш още един Бучни път. още един път. Мога да остана отверката обаче. Ости. Излезнал има ви? искра. Видели? Да, видях. И само това ли? Бучни пак. И има пушек някакъв. Да, излиза пушек. Оп, ето. Ето. Да, ето го. Може би още един път ще трябва. Ето, чакай, гори. Гори. Още един път, трябва да влезе въздух. Ето бе, разгаря се бе. Това е майстор на батериите. Добре, много бой взяла тази батерия. Човек изобщо не се запали така, как се палят в YouTube. Ама гори? Гори, да. После не били опасни ли по батериите? Като ги съхраняваш правилно, ако са в турбичката, няма да гори. Да. А? Стапят си турбичките, направо се пали през турбичките. А тази по средата дали ще се запали сега? Сигурно. Гадно. Мирише гадно. И то гори само където са дупките. Значи би фукнал, ако се отвори цялата да влезе въздух. Абе, виж как си гори. Да. Това по средата почна да се надува. Да, може да кажем пуф. Мога да отдалечиш малко разкаране. От другата страна да дочих. Не. Тя се пробила още вчера и е спряла. Обаче как смърди гадно. Да. Кое смърди? Не пушека. Ужасно смърди. И сега снимаш вкус? Нямаш? Бучни средната. Бучни средната. Тя е бучната достатъчно. Защото страни е пробита. Ти сега я пробуди. Ще запази. Може би трябва време да влезе да стане реакция. Още няколко дупки. Че влизате скри и накрая се пали. Добре. Я тази бучна. И тая е изгорялата. Нищо няма да стане. Да. Пуша, ама не се пали. Не. Доста въздух влезе, така че. Значи, зипи батерии не са опасни.
Зипи батерии не стават. Не са Да. батерии. Да. Сега ще видим моите турниджита. Но смърди гнус. И гнусно. Хубаво е. Това е. Това да прибрали го?